Браво. Ще пак. Ма нема, баба, одеве ка скочи. Много хубаво го прави. Кой не е сладка? Самолет! Това е самолет! Сега тук скача самолет. И сега се скача. Ма папа иде. Баба, О, това кой е? Малко? не знам. Ти кой обичаш? Я кажи. Обичам баба. Колко? Баба обичам. Колко? Обичам баба. Ой, на баба. Ти сладка ли си? Баба, тук е червено, тук можете да минават колело. Да. И ти какво си папала? Аз съм попала на пулс тук. Може да се мисля? Бабо! Бабо, бабо, кой е? Кое? Бабо, кой е? Това цветенци. Песенче? М, Много е малко. Малко е ми. Виж голямото цвете. Ти днеска къде беше? Аз беше на градинка. И в коя група беше? Аз беше в зелената. Тъй. А да беше на червената. И ти как каза, като отиваш там? Казваш ли Гутен Морген? Без мама. М, Без мама. Лъжиш. Не лъжа. Лъжиш. Не лъжа. И сега как се сташ? Айде да видя. И сега? Браво. Кой сега пак?